забравя. Преди да се събудиш и за просто ще направя. Любима си ми сутрина, но без гриф. Лекото с празен график няма нужда да се меси. Тази свита бяла стая, все едно не сме известни. Прави го и прави без си. Айде заедно всички, заедно искам още от теб. Още от теб искам много. След за окна ми лед, прибавям и теб и готово. Ето нещо добро, нещо много добро, нещо ново. Искам още от теб, искам много. Сега една наша любима версия на това парче. Я чувам, има ли българи тук в Созопол? Всички да ни глас! Малко от народа за народа. Devojko mari, baba, devojko, devojko, baba, devojko, sidi mi vide, da via, devojko, devojko, devojko. Бро, не бъди тъжна, не. Имаш моето рампо, ще видам всеки филм, силни смети до друг. Всичко лошо забрави го, като е минало, само яки сцените. Ще ти пускам в киното, стените ще говорят, да ми скарат, ще се пробват. Нямат новият ми номер, ще го търсят и ще робят. Няма нищо да намерят, да ходят да се заскрелят. Изтрил съм ги от тефтера, да изтри ги от тефтера. Защото кожата ми е пристрастена към бусите ти, а пръстите ми влюбени са в твоите коси. Кожата ми е пристрастена към бусите ти, а пръстите ми влюбени са в твоите коси. Нямам нищо против, нищо против. Да ви чуем, да останеш. Нямам нищо против, да съм твоя мотив, да мечтаеш. Ще съм сладко горчив, ще съм всичко, което си пожелаеш. Нямам нищо против, да съм твоя мотив, да мечтаеш. Всички заедно с Созопол. 3, 1. Искам още, искам много, искам още много. Вместо окна ми лед, прибавям и теб и готово. Ето нещо добро, нещо много добро, нещо ново. Искам още от теб, искам много. Любов, любов, любов. Знаете ли, наистина за един артист на сцена, човек, който пише музиката си с емоция, с искрено чувство, това, което се случва сега, най-голямата възможна награда, това ни кара да обичаме работата си с брат ни и искаме да ви благодарим за това. Аплодисменти за това, което каза папата, благодарим ви от сърце наистина. Сега, много е важно, понеже сцената става все по-малка. Много е важно да освободите колоните. Който вижда колона, не искам да има никой пред колоната. Благодаря ви много. Дайте малко назад, точно така. След малко ще ви поканим всички отпред, така че може да се забавляваме заедно. Но ще е голям проблем, ако не чуваме звука. Нали така, съгласни ли сте? След малко ще ви викнем и ще си направим нещо готино на сцената заедно, окей? А сега така, супер. Добре. Май вече сте готови, нали? Ти си, че да. Аре тогава да направим едно проучване. Аре да направим едно проучване. Сега ще разделим публиката на две части. На момчета и на момичета. Много ни е интересно в моментата, където